Добър вечер на 5 ноември. Вие сте с новините на телевизия Европа в 22 часа. Аз съм Ангел Бончен. Бончев, неизвестен мъж откри стрелба в Съединените щати. Подробностите след секунди. А сега ето и останалите акценти от днешния ден. Каталунският лидер Карлес Пучдемон се предаде сам на белгийската полиция. Хиляди евакуирани в Москва след серия от бомбени заплахи. Ръстът на икономиката може да се увеличи с 4,2% през 2018 година, прогнозират от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Неизвестен мъж откри огън в църква в Съндърленд Спрингс на около 50 км югоизточно от Сан-Антонио в американския щат Тексас. Броят на жертвите и тяхното състояние за сега не се уточнява, но според местните американски медии има убити и ранени. Местен шериф, цитиран от Associated Press, потвърди, че стрелецът е влязъл в църква около 11 часа и 30 минути местно време и е започнал да стреля на посоки. Нападателят е бил застрелян. Агенти на ФБР са на място, а губернаторът на Тексас Грег Абът съобщи, че молитвите на властите с жертвите и техните близки при този акт на злото. Очаквайте още подробности. Заплаха за заложена бомба в сградата на Болшой театър в центъра на Москва се оказа фалшива. Театърът вече работи в обичайния си режим, съобщиха от ръководството на културната институция. От Руската служба за извънредни ситуации потвърдиха, че проверката на сградата е проведена от три екипа сапьори с служебни кучета и не е открито нищо подозрително. По-рано от сградата бяха евакуирани 3500 души. Московската полиция провери днес 30 обекта за взривни вещества, но за щастие всички те се оказаха фалшиви. Серия от бомбени заплахи в Москва, анонимен сигнал, опразни Болшой театър, евакуирани са били 3500 души. В 19 часа местно време в Бетховеновата зала на театъра е трябвало да започне концерт под наслов Сърпичук, посветен на 100 годишнината от болшевишката революция в Русия. Анонимни телефони и обаждания за поставени бомби са наложили евакуацията и на хотел Метропол и на търговския център ГУМ на Червения площад. От двата обекта са били евакуирани общо 5000 души, съобщава РИА Новости. В руската столица са били подадени сигнали за поставени взривни устройства на общо около 30 места, сред които търговски обекти, кинотеатри, ресторанти и кафенета. Евакуирани са били близо 30 000 човека. Обучени кучета и специализирани екипи проверяват помещенията в застрашените обекти. В Санкт-Петербург три търговски центъра са били евакуирани заради безстопанствени предмети. В Новосибирск пък са постъпили сигнали за подозрителни предмети в 10 търговски центъра. В последните години телефонният тероризъм в Русия е често явление, като до сега не е имало случай на открито взривно устройство след подобно предварително предупреждение. Арести на 11 принцове и на десетки бивши и настоящи министри в Саудитска Арабия. Сред задържаните е и милиардерът принц Алуалид бин Талал, който е един от най-влиятелните хора в Близкия изток. Мащабът на арестите е безпрецедентен за богатата на петрол държава. Според анализатори, акцията представлява демонстрация на сила на престолонаследника, целяща да подкопае позициите на потенциалните му съперници. Саудитска Арабия нареди ареста на 11 принцове, 4 действащи министри в правителството и десетки бивши. Сред задържаните са министрите на икономиката и на националната гвардия. Истински шок за бизнес средите е арестът на влиятелният принц Алоид бин Талал. Той е един от най-богатите хора в света и има дялове в компании като Apple, Twitter и Time Warner. Притежава акции в хотели, медии, банкови институции и един от най-крупните инвеститори в Саудитска Арабия. Арестите се правят от новосъздаденият комитет за борба с корупцията, който има правомощията да задържа, да замразява активи и да налага забрани за пътувания. Органът беше създаден в събота с цел утвърждаване на властта на принца, когато крал Салман е избрал за свой наследник, а именно 32-годишният Мухамед бин Салман. Той оглавява антикорупционният комитет, а кралят отстранява всички, които не са съгласни с избора му на наследник или имат достатъчно влияние да му се противопоставят. Комитетът има широки правомощия за борба с корупцията, тъй като в страната хората се оплакват от ширещи се злоупотреби и от разхищаване на държавни средства. Интересно е да се отбележи, че някои от задържаните високопоставени министри, депутати и бизнесмени се намират в 5-звездни хотели в саудитската столица Рияд.
преди баща му да стане крал през 2015 година, много малко хора извън страната, водеща износителка на петрол, бяха чували за принц Мохамед бин Салман. Миналата година той започна широк обхватен план за социални и икономически промени и заяви, че завръщането на така нареченият умерен ислям е ключът към плановете му да модернизира Саудитска Арабия. Съдбата на Карлес Пучдемон и на четиримата му съветници ще стане ясна до утре сутринта. Днес самия Пучдемон и другите бивши членове на каталунското правителство се предадоха на полицията в Белгия. Пред правосъдието сега стои въпроса дали да ги освободи под гаранция или да ги арестува. Бившият каталунски лидер Карлес Пучдемон и четиримата бивши негови съветници се предадоха сами на полицията в Брюксел. Петимата политици, които Испания иска да бъдат екстрадирани, са вече задържани в белгийската полиция, обяви говорител на прокуратурата в Белгия, но без да посочи имената им. Петимата души, издирвани от Испания, се предадоха на полицията в Брюксел и бяха лишени от свобода в 9 часа и 17 минути сутринта в неделя. Според процедурата, прокуратурата в Брюксел ще определи разследващ съдия, който разполага с различни възможности, сред които и да не изпълни европейската заповед да арестува издирваните и да ги освободи условно. Има и още една възможност – петимата да бъдат освободени под гаранция. Разследващият съдия има срок от 24 часа, за да вземе решението си, което означава, че до понеделник сутринта съдбата на Пучдемон трябва да бъде решена. Бившият каталунски лидер избяга в понеделник в Белгия заедно с четиримата му сътрудници, след като Мадрид наложи директно управление на Каталуния след референдума за независимост. Петимата са обвинени в бунт, размирици и злоупотреба с обществени средства, неподчинение и нарушаване на доверието. Те са били разпитани от белгийските власти, отведени в прокуратурата без белезници. Петимата могат да бъдат задържани в срок до 60 дни, времето в което белгийския съд трябва да прецени дали да изпълни заповедта, издадена от Испания. Решението на съда може да бъде обжалвано преди да бъде изпълнено, уточняват от прокуратурата. Ако до понеделник бъде решено петимата да останат в ареста, те ще бъдат отведени в затвор. Паралелно с новината, че Пучдемон се е предал пред полицията, беше обявено, че сваленият каталунски премиер ще оглави листата на своята партия на регионалните избори в испанската област на 21 декември. Искаме премиерът Пучдемон да стои начало на прилива от избиратели, които ще осигурим на 21 декември, заяви Марта Паскал, говорител на Европейската демократична партия на Каталуния. Партията настоява за единна кандидатура на вота, но това е невъзможно заради резервите на партията Леве републиканци на Каталуния. Срокът за регистрация на коалициите изтича във вторник, 7 ноември. Според последното проучване, оповестено от испанският вестник La Vanguardia и цитирано от Reuters, партиите, обявяващи се за независимост на Каталуния, които вероятно ще се обединят в общ блок, ще спечелят регионалните избори, но е малко вероятно да получат парламентарно мнозинство. От нашата страна, брутният вътрешен продукт на България може да нарасне до 4,2% още през следващата година, прогнозират от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Това може да стане факт, ако обаче бъде решен основният проблем на бизнеса, а именно липсата на квалифицирани кадри в секторите. Въпреки инвестициите в технологиите и иновациите, които бизнесът прави, се оказа, че няма достатъчно персонал, който да завърши производствения процес в голяма част от сферите. Икономическият ръст на България през следващата година може да е още по-висок от заложеното в проекта бюджет 2018, прогнозират работодателските организации. В параметрите на основния финансов закон за следващата година е заложено увеличение от 3,9%, но според Асоциацията на индустриалния капитал в България, брутният вътрешен продукт може да нарасне с 4,2%. За целта обаче трябва да се реши основен в момента проблем – недостигът на квалифицирани кадри на пазара на труда. В всички сектори на икономиката има недостиг на работна ръка и то на всякакви, във всички нива на персонал също има недостиг на работна ръка. Особено силно се усеща нуждата в производството, в промишлеността, в строителството, в здравеопазването има сериозен проблем, в земеделието има проблем, агрономи, инженери, лекари. Липсват и средни специалисти като строгари, заварчици, медицински сестри. Според работодателската организация, разрешението на проблема минава основно през промени в образованието. Във висшето образование това, което ние предлагаме като мярка е от една страна да бъде увеличено държавното субсидиране на техническите университети, на тези специалности и професии, от които бизнесът има нужда. И освен това да бъде въведена и такава практика, когато студенти постъпят в висше учебно заведение
и получават безплатно образование и възможно е да получават и стипендия, за да бъдат мотивирани да се включат в обучение точно по тези професии, да поемат и ангажимент да работят определено време в страната. Като в този процес е възможно да стане и кръстосано субсидиране през бизнеса да влезе в своята роля и и той да финансира обучението на студентите. В краткосрочен план решение на проблема с недостига на специалисти е облекчаване на правилата за внос на кадри от трети страни, като например съкращаване на срока за назначаване на чужда работна ръка, който в момента е между 6 и 18 месеца. За целта от бизнеса са внесли предложения за законови промени, които се очаква да бъдат гласувани в Народното събрание. Като провокация, така заместник-председателят на ГЕРБ Цветан Цветанов определи изявлението на Москва, че Червената армия е спасила българските евреи. Държавата се нуждае от стабилност. Това пък коментира Цветанов по повод подготвения от БСП и ДПС вот на недоверие. Държавата е в изключително добро състояние. Ръстът на брутния вътрешен продукт е 4%, а до година ще достигне рекордните 105 милиарда лева. Тези данни представи по време на работна среща в Силистра заместник-председателят на ГЕРБ Цветан Цветанов. Той подчерта, че за отбрана ще бъдат отпуснати допълнително 165 милиона лева, а за увеличение на работните заплати в бюджетната сфера 750 милиона лева. Държавата точно в този момент, в навечерието на Европредседателството, се нуждае от политическа стабилност, подчерта Цветанов. БСП това, което го направиха и влязаха в този скандален вариант, те имат една единствена цел. Да рушат, да създават лош имидж на страната и смятат, че с техните твърди ядра ще могат да постигнат някакъв резултат. Но техните твърди ядра не са 950 000 гласа. Техните твърди ядра са някъде около 400 000 гласа, което означава, че те могат да спадат, но не и да увеличават. Цветанов определи като провокация руската позиция, че Червената армия е спасила българските евреи. Това е вече пореден опит да се търси по някакъв начин противопоставяне в тази посока. И аз съм убеден, че с реакцията на външно министерство, с реакцията на българските институции, ние дадохме много ясен отговор. И вчера имаше отговори от посолството на Русия в България, където също дадоха заслуженото за България, че успява да съдейства за спасяването на евреите в страната. Припомняме, че след изявлението на Мария Захарова и категоричната позиция на българската държава, в събота вечерта бе публикувана позиция на Руското посолство в София. В нея се признава приноса на българския народ за спасяването на евреите по време на Втората световна война. Призовавам прокуратурата да се самосезира от изказването на Лютви Местан за признаване на турското малцинство България и да го подведе под наказателна отговорност. Това каза съпредседателят на Обединени патриоти и министър на отбраната Красимир Каракачанов пред Българското национално радио. Господин Местан вече доста време се мотае в политиката и в българския парламент и всъщност тук израсна и се научи да говори политически, така че би следвало да е прочел Конституцията на Република България, където много ясно пише, че България не приема колективни малцинствени права, а признава основното правило в международното право – индивидуалните човешки права. Каза още той и уточни, че в нея не се говори за колективни права, било то на религиозни, етнически или други общности, на регламентирани и гарантирани правата на всички български граждани без оглед на тяхната религиозна принадлежност, пол и така нататък. А господин Местан отново спекулира и се прави, че не знае за какво става дума. Лично аз смятам, че това беше поредната провокация, която той прави и трябва някой да вземе мерки, обясни Каракачанов. А сега една фалшива новина. Министерството на отбраната опроверга информацията, че 82 турски танка и 800 турски военни четвърти ден не искат да напуснат България след провело се учение. Фалшивата новина се разпространява от сайта Гъдел Нюс, а той е сатиричен. Информацията обаче е препечатана и в други сайтове и информационни агенции. От Министерството на отбраната казва, че не само не е имало българо-турско учение, а и че въпросният танк Алтай, който се споменава в фалшивата новина, не е въведен на въоръжение в турската армия, от него е произведен само един брой.
След по-малко от година влиза в сила нов регламент на Европейския съюз, касаещ защитата на личните данни в интернет. Всички компании, които боравят с лични данни, трябва да осигурят тяхната защита от кибератаки. Това засяга и българските компании. Ако регламентът не се приложи, санкциите, предвидени от Брюксел, са солени 4% от годишния оборот на компанията. От месец май 2018 всеки бизнес, който има досег с данни на физически лица, трябва да осигури тяхната защита. Това гласи новият регламент на Европейския съюз, който ще бъде задължителен и у нас. Ако сега сме свикнали голяма част от конфликтите да се случват на терен, то вече в момента и за в бъдеще по-голяма част от тях ще се случват и в онлайн пространството. Там точно търгуването на информация и данни, спирането на достъп до определени сайтове може да направи така, че да има сериозни политически глобални проблеми. Към момента обаче 80% от компаниите в Европа нямат подобна готовност, сочат анализи. Същото и положението в България, казва евродепутатът Ева Пълнова, която работи в тази сфера. Личните данни се делят на три вида – специални, разкриващи, например, расов или етнически произход, политически, религиозни възгледи. Общи – това са личните данни, свързани с криминални или данъчни нарушения, например. И други, в които влизат имейли на служители, лични номера, снимки. Как всичко това трябва да бъде защитено и защо? Ако сте библиотека, болница, учебно заведение или пък голям бизнес, който обработва повече от данните на 1000 човека, трябва да направи така тази институция, че много добре да ги протектира и да ги запазва тези данни, защото ако има атака срещу тази институция, кибератака и тези данни изтъкат, те да изтъкат, например, в криптиран вид, така че никой да не може да ги разчете и да ги използва. След месец експерти от Европейската комисия идват на обучение с представители на българския бизнес. За тези компании, които не приложат регламента, са предвидени сериозни глоби в размер до 4% от годишния оборот на компанията или до 20 милиона евро, като се взима по-високата сума. Музей в Брюксел показва за широката публика новооткрити картини на велики фламандски живописци. Специалисти са установили, че изрисуван дървен панел в местна църква е дело на Якоб Йорданс от Антверпенската школа. До сега се смяташе, че картината, изобразяваща светия апостол Петър, е на неговия съвременник Антонис ван Дайк. Музеят за изящни изкуства в Брюксел показа новооткрита творба на прочут стар фламандски майстор с доказан произход. Панел в църквата Тер Камерен, белгийската столица, чийто автор досега не бе установен, се оказа дело на художника от 17 век Якоб Йорданс. Стенописът е тематично свързан с друга негова картина от сбирката на музея, като и на двете е изобразен каещият се апостол Петър. Друго платно, за което се смяташе, че е на Антонис ван Дайк, е всъщност работа на неизвестен живописец, негов съвременник. Това е преоткритата творба от Якоб Йорданс, който е работил в тясно сътрудничество с Ван Дайк по времето, когато и двамата са творили за Петър Паул Рубенс. Когато е постъпвал в музейната колекция, се е смятало, че тази творба е на Ван Дайк, но се оказва, че не е. На нея е изобразен каещият се апостол Петър. Авторството на панела е установено чрез научният метод дендрохронология. Чрез изследване на годишните пръстени на дървесината се датират произведения на изкуството върху дърво и се установява авторството им. Така станало ясно, че дървения панел, на който е нарисувана картината, е направен от дърво, отсечено през 1644 година. 3 години след смъртта на Ван Дайк. За сега за изкуствоведите остава загадка кой е авторът на платното с митичния кръстоносец Риналдо. Ще завършим емисията ни с малко повече подробности за новината, с която открихме и по-рано новините. Най-малко 27 души загинаха и 30 бяха ранени при стрелба в църква в американския щат Тексас по време на неделната служба. Атаката е станала в баптистка църква в Съндърленд Спрингс на около 50 км югоизточно от Сан-Антонио.
За сега мотивите на стрелеца не са ясни. Около 50 души са присъствали на службата, когато стрелецът е нахлул и е започнал да стреля по хората. Сред ранените има и деца. Нападателят е бил застрелян след кратка гонка. Агенти на ФБР са на място. Губернаторът на щата Тексас Грег Абът съобщи, че молитвите на властите са с жертвите и с техните близки при този акт на злото. Очакват се още подробности. Сега програмата на телевизия Европа продължава с спортни новини, както и прогнозата за времето. Желая ви спокойна нощ!